Добър ден, уважаеми господин кмете, добър ден, уважаеми госпожи и господа общински съветници, добре дошли представители на общинска администрация. Моля да уточним присъстващите общински съветници. Даниела Методиева, благодаря, госпожа Елисавета Сестринска, благодаря, господин Иван Церовски, благодаря, Драганова тук, господин Огнян Добрев, благодаря, госпожа Петя Янева, благодаря, господин Филип Шевазов, благодаря. И така, колеги, откривам нашето заседание с присъствието на 7 общински съветници, двама отсъстват по уважителни причини. Имаме необходимия кворум за провеждане на нашето заседание. Откривам го в 10:00 часа. Сега всички имате проект за дневен ред, а именно първа точка – доклад от съвместно заседание на постоянните комисии номер 1 бюджет и финанси и постоянна комисия номер 2 образование и култура към Общински съвет Долна баня. Втора точка – разни. Имате ли някакви въпроси относно проекта за дневния ред? Виждам, че нямате. Който е съгласен, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Приема се с 7 гласа за, против, въздържали се няма. Преминаваме към разглеждане на докладна записка номер 97 и давам думата на госпожа Петя Янева, председател на първа постоянна комисия. Благодаря ви, първа точка – разглеждане и обсъждане на постъпилите докладни записки и материали по двете постоянни комисии към Общинския съвет. Членовете на двете постоянни комисии към Общинския съвет разгледаха постъпила докладна записка с входящ номер 97 от 1 юли 2024 година от Владимир Николов Вазов, пред община Долна баня, относно проект за изменение на поименен списък на капиталовите разходи на проектите за 2024 година. В докладната записка се казва: предложените изменения за община Долна баня за капиталови разходи са включени приоритетно обекти, предложени от граждани по време на публично обсъждане и имащи стратегическо значение за развитието на общината. Така предложената промяна е във връзка с възникнали нужди на община Долна баня и дейностите към нея. Първоначално определените суми по някои от обектите са прецизирани съгласно актуални цени на техниката към момента за обекти, включващи техника като компютри, печки, хладилници и косачка. Включените обекти и поливна система пред поща и пред община са необходими с оглед поддържане на зелените площи в парковите места. Закупуването на мотокар е необходимо поради ежедневното товарене и разтоварване на различни стоки и материали, които не позволяват да бъдат ръчно пренасени. Размерът на средствата в капиталовата програма е запазен съгласно първоначалния мотив. Членовете на двете постоянни комисии се запознаха с съдържанието на горе-цитираната докладна записка и с проекта за решение по същата. Отношение по темата взе Нина Арнолдска, директор на дирекция АКОФОС към Общинска администрация, която най-подробно разясни така предложения проект за изменение на поименен списък на капиталовите разходи на обектите за 2024 година. Други предложения не постъпиха и в тази връзка на основание член 21, алинея 1, точка 6, точка 8, член 52, алинея 1 от ЗМСМА, член 55 от ЗДБРБ за 2024 година, член 94, алинея 3, точка 6 и алинея 4 от Закона за публичните финанси във връзка с член 27, алинея 5 от ЗМСМА, присъстваха 8 на брой общински съветници, членове на двете постоянни комисии към Общинския съвет и гласуваха 8 на брой общински съветници с 8 гласа за, против 0, въздържали се 0, решиха и предлагат на вниманието на Общинския съвет следния проект за решение. Капиталовите разходи е определена комисията. Госпожа Арнолдска по време на комисията разясни подробно какви са промените.
Колеги, имате ли някакви въпроси относно проекта за решение, относно капиталните? Приемам, че няма. Който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Емилия Методиева. Благодаря. Госпожа Елисавета Сестринска. Благодаря. Господин Иван Царовски. Благодаря. Лиляна Драганова за. Господин Огнян Добър. Благодаря. Госпожа Петя Янова. Благодаря. Господин Филип Чембазов. Благодаря. Приема се с 7 гласа за, против, въздържали се няма и преминаване към разглеждане на докладна записка номер 98. Членовете на двете постоянни комисии към Общински съвет разгледаха постъпилата докладна записка, входящ номер 98 от 1 юли 2024 година, относно искане за смяна на обслужващата банка в община Долна баня от банка ДСК с Инвестбанк АД. Обслужваща банка на община Долна баня и второстепенните разпоредители е банка ДСК. След закриването на плана на банка ДСК в град Долна баня, на служителите на общината и на второстепенните разпоредители се налага ежедневно пътуване до град Костинец за внасяне и тегляне на суми в брой, което създава неудобства на заинтересованите служители. През месец юли тази година общината ни се откри план на Инвестбанк АД, който план се намира в сградата на общинска администрация. Банковият план работи в пълен обем и вече извършва всички банкови операции. Уважаеми съветници, обръщам се към вас с искане за смяна на обслужващата банка на община Долна баня от банка ДСК с Инвестбанк АД. Считам, че така предложената смяна ще допринесе за по-сигурното и по-удобно изпълнение на задълженията на служителите ни, като няма да им се налага ежедневно и многократно пътуване до град Костинец. За да бъде извършена смяна на обслужващата банка, е необходимо решение на Общински съвет, поради което ви представям за разглеждане и одобрение следния проект за решение. Членовете на двете постоянни комисии се запознаха с съдържанието на горе-цитираната докладна записка, ведно с проекта за решение по същата. Отношение по темата взе Нина Арнолдска, директор на дирекция АКОФОС към Общинска администрация, която най-подробно разясни така предложената докладна записка с отправено искане за смяна на обслужващата банка на община Долна баня от банка ДСК с Инвестбанк АД. Други приложения не постъпиха и в тази връзка на основание член 21 алинея 1 точка 8 и точка 23 от ЗМСМА и във връзка с точка 41 от ДДС 8 от 21 декември 2023 година на Министерство на финансите относно годишното счетоводно приключване и представяне на годишните отчети за касово изпълнение, оборотните ведомости и друга отчетна информация за 2023, както и публикуване на годишните финансови отчети за 2023 година на бюджетни организации в Общински съвет град Долна баня във връзка с член 27 алинея 5 от ЗМСМА присъстваха на 8 на брой общински съветници, членове на двете постоянни комисии към Общинския съвет и гласуваха 8 на брой общински съветници с 8 гласа за, против 0, въздържали се 0. Решиха и предлагат на вниманието на Общинския съвет следния проект за решение. Първо, дава съгласие да бъде сменена обслужващата банка на община Долна баня и второстепенните разпоредители от банка ДСК с Инвестбанк АД, считано от 1 август 2024 година, в това число за всички плащания в СЕБРА по кодовете за субсидиите от централния бюджет, по кодовете за временни безлихвени заеми и сметка 7311. Второ, дава кмета на община Долна баня да извърши всички действия, свързани с смяна на обслужващата банка на община Долна баня. Благодаря, госпожо Янева. Имате ли някакви въпроси относно проекта за решение? Приемам, че нямате и подлагам на гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Даниела Методиева. Благодаря. Госпожа Елисавета Сестринска. Благодаря. Господин Иван Царовски. Благодаря. Лиляна Драганова за. Господин Огнян Добър. Благодаря. Госпожа Петя Янова. Благодаря. Господин Филип Чембазов. Благодаря. Приема се с 7 гласа за, против, въздържали се няма. Преминаваме към разглеждане на докладна записка номер 99. Членовете на двете постоянни комисии към Общински съвет разгледаха постъпила докладна записка с номер 99 от 16 юли 2024 година относно отчет за осъществяваната концесионна дейност и
изпълнението на концесионните договори през 2023 година. Членовете на двете постоянни комисии са запознати с съдържанието на горе цитираната докладна записка, ведно с проекта за решение по същата. По отношение по темата взе Павлинка Кавалиерато, специалист в общинска собственост на общинска администрация, която най-подробно разясни така предложената докладна записка с отправен проект за решение. Други предложения на записка и в тази връзка на основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМА, във връзка с член 131 алинея 1, член 132 алинея 2 и член 40 алинея 2 точка 2 от Закона за концесиите във връзка с член 27 алинея 5 от ЗМСМА, присъстващите 8 общински съветници, членове на двете постоянни комисии към Общинския съвет гласуваха 8 на брой общински съветници с 8 гласа за, против 0, въздържали се 0, решиха и предлагат на вниманието на Общинския съвет следният проект за решение. Дава съгласие да бъде одобрен отчет за осъществяване на концесионна дейност и изпълнението на концесионния договор през 2023 година. Благодаря, госпожо Янева. Уважаеми госпожи и господа, имате ли някакви въпроси относно проекта за решение? Подлагам на гласуване, който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Даниела Методиева, благодаря. Госпожа Елисавета Сестриева, благодаря. Господин Иван Царов, благодаря. Иляна Драганова за, господин Огнян Добрев, благодаря. Госпожа Петя Янева, благодаря. Господин Филип Джандосов, благодаря. Благодаря ви, колеги. Приема се с 7 гласа за, против, въздържали се, няма. И преминаваме към следващата докладна, номер 100. Членовете на двете постоянни комисии към Общинския съвет разгледаха постъпила докладна записка с входящ номер 100 от 16 юли 2024 година относно заявление от Йордан Асенов, жител на град Долна баня, с входящ номер 94001016 от 16 юли 2024 година с отправено искане за отпускане на еднократна финансова помощ във връзка с лечение на заболяванията, които е посочил в приложението. Прилага заявление с приложение. Членовете на двете постоянни комисии са запознати с съдържанието на горе цитираната докладна записка и в тази връзка предложение да бъде отпусната еднократна финансова помощ в размер на 300 лева на Йордан Асенов, направи общински съветник Филип Джандосов. Други предложения не постъпиха и в тази връзка на основание член 21 алинея 1 точка 6 от ЗМСМА във връзка с член 27 алинея 5 от ЗМСМА присъстваха 7 на брой общински съветници, членовете на двете постоянни комисии към Общинския съвет и гласуваха 7 на брой общински съветници с 7 гласа за, против 0, въздържали се 0, решиха и предлагат на вниманието на Общинския съвет следният проект за решение. Първо, дава съгласието си да бъде отпусната еднократна финансова помощ на Йордан Асенов, жител на град Долна баня, в размер на 300 лева за лечение. Второ, средствата да се отпуснат от бюджета на община Долна баня за 2024 година, дейност 2745, обредни градове и зали, параграф 4214, обезщетения и помощи по решение на Общинския съвет. Благодаря. Благодаря ти, госпожо Янева. Колеги, имате ли някакви въпроси относно проекта за решение? Аз ли го приема? Да. Виждам, че нямате. Преминаваме към гласуване, който е съгласен, може да гласува. Госпожа Даниела Методиева, благодаря. Госпожа Елисавета Сестриева, благодаря. Господин Иван Царов, благодаря. Иляна Драганова за. Господин Огнян Добрев, благодаря. Госпожа Петя Янева, благодаря. Господин Филип Джандосов, благодаря. Приема се с 7 гласа за, въздържали се няма. И преминаваме към следващата докладна записка номер 101. Членовете на двете постоянни комисии към Общинския съвет разгледаха постъпила докладна записка с входящ номер 101 от 16 юли 2024 година
относно допълване на годишната програма за управление и разпореждане с общинска собственост за 2024 година. Членовете на двете постоянни комисии се запознаха с съдържанието на горе цитираната докладна записка, ведно с проекта за решение по същата. По отношение по темата взе Павлинка Кавалиерато, специалист общинска собственост към общинска администрация, която най-подробно представя предложената докладна записка с отправения проект за решение. Други предложения не постъпиха и в тази връзка на основание член 21, алинея 1, точка 8 и точка 12 от ЗМСМА, във връзка с член 21, алинея 2 от ЗМСМА, на основание член 8, алинея 1 и алинея 9 от ЗОС и във връзка с член 27, алинея 5 от ЗМСМА, присъстващите 8 на брой общински съветници, членове на двете постоянни комисии към Общинския съвет, гласуваха 8 на брой общински съветници с 8 гласа за, против 0, въздържали се 0, решиха и предлагат на вниманието на Общински съвет следният проект за решение. Допълва годишната програма за управление и разпореждане с общински имоти за 2024 година, както следва. Допълва в раздел 2 описание на имотите, които общината има намерение да предложи за продажба. Имот с идентификатор 22 006 501 152, начин на трайно ползване ниско застрояване, площ в декари 622 декари. Благодаря. Въпроси? Колеги, преминаваме към гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Даниела Металиева, благодаря. Госпожа Елисавета Сестринска, благодаря. Господин Иван Царовски, благодаря. Лиляна Драганова за. Господин Огнян Табрев, благодаря. Госпожа Петя Янева, благодаря. Господин Филип, благодаря. Приема се с 7 гласа за, против, въздържали се няма. Преминаваме към разглеждане на докладна записка номер 102. Членовете на двете постоянни комисии към Общински съвет разгледаха постъпила докладна записка с входящ номер 102 от 16 юли 2024 година относно заявление с входящ номер 94 00 1022 от 16 юли 2024 година от Васил Христов, жител на град Долна баня, с отправено искане за отпускане на еднократна финансова помощ за скъпоструващи манипулации и изследвания. Приложение, заявление с приложение. Членовете на двете постоянни комисии се запознаха с съдържанието на горе цитираната докладна записка и в тази връзка предложение да бъде отпусната еднократна финансова помощ в размер на 500 лева на Васил Христов направи председателя на Общински съвет Лиляна Ангелова Драганова. Други предложения не постъпиха и в тази връзка на основание член 21, алинея 1, точка 6 от ЗМСМА, във връзка с член 27, алинея 5 от ЗМСМА, присъстващите 8 на брой общински съветници, членове на двете постоянни комисии, гласуваха с 8 гласа за, против 0, въздържали се 0, решиха и предлагат на вниманието на Общинския съвет следният проект за решение. Първо, дава съгласието си да бъде отпусната еднократна финансова помощ на Васил Христов, жител на град Долна баня, в размер на 500 лева за скъпоструващи манипулации и изследвания. Второ, средствата да се отпуснат от бюджета на община Долна баня за 2024 година, дейност 2745, обрани домове и зали, параграф 4214, обезщетения и помощи по решение на Общински съвет. Благодаря, госпожо Янева. Имате ли някакви въпроси относно проекта за решение? Преминаваме към гласуване, който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Даниела Металиева, благодаря. Госпожа Елисавета Сестринска, благодаря. Господин Иван Царовски, благодаря. Лиляна Драганова за. Господин Огнян Добрев, благодаря. Госпожа Петя Янева, благодаря. Господин Филип Чарбазов, благодаря ви, колеги. Приема се с 7 гласа за, против, въздържали се няма и поради изчерпване на дневния ред закривам нашето заседание. Пожелавам на всички здраве и леко и според ден.